Видео, звънец от Темо, да и такива неща има. Звънецът идва с дисплей, за да виждаш кой те търси. Монтажът е супер лесен. Лепиш и готово. А за майсторите има и болтове за монтаж. Дисплеят има слот за карта памет, ако искаш да записваш кой идва, и USB-C за зареждане. Устройствата имат и микрофони, така че не е нужно да ставаш винаги. Синхронизира се за 5 секунди, по-бързо от това да си направиш кафе. Дисплеят можеш да го сложиш където ти е удобно. В кухнята, в хола, дори и до леглото, защото кой става, за да провери вратата. Така че отговаряш без да мръднеш от дивана. Има и нощен режим, който работи изненадващо добре. Единственото, което не прави, е да изгони досадните гости. И най-якото от Темо ми дадоха код, с който взимаш това чудо за 0 лева.